Здравейте, PC манаци! Аз съм Android Games и днес излезна чисто новата версия на Minecraft преди 6 часа. Добре, ето виждате 0.12.1 Alpha Build 5 Samsung GT. Така. Първо ще ви покажа как да се изтеглите, а пък после ще не знам. Първо си теглите от интернет, Aptoid. И после пишете Minecraft и тук има Pocket Edition. Сега отивате отдолу, Search Other Stores, сега чрез интернета. Така, сега отивате в нет. Като отидете в нета, ще ви се покаже първото, преди 6 часа ми пише на мен. Разбира се, тя е чисто нова, ето 0.12.1 B5. По-нататък може да Как може 1055 да не са харесали, 8000 да са харесали? Мраза ги. Добре, ето така, install. Окей. И ето, инсталиране. Така. И понеже аз я имам, сигурно няма да ми се събора. Ето, сега може да я отворим и да проверим. Сега виждате. Тук имам някакъв клин. Добре. Добре. Сега да направим един survival. На креатив. Даже на креатив да разгледаме всичко подробно. Защото на предишната версия на... Окей. Така. Какво става, да, с моите антивирусни код. Добре, както виждате, какви айтъми. Окей. Тук най-отгоре. Вече има много чапъл. Ей! Колко енчантинг! Ей! Виждате просто колко яко. И глави вече! И enchanting table! Букчевовете тука. И вече има и наковални! Ей! Боже, това е невероятно! This is amazing! Окей. Сега да видим на survival как е. Survival. Не delete my world. Окей, виждате. Вече има. Добре, ако натиснем това по средата, сме с Shift. Third person. Това копче стани вероятно се скача. Ей. А това отгоре. Какво е? И както виждате има Hunger Bar. Ей. Това е, не знам, невероятно. Да видим опшените. Така, difficulty, малко така. Inverts, така, size, пълен size, auto jump, keyboard, load, customize, feedback. Добре, това е brightness. Добре. Ако го направя така. Това е ужасно. Вече и фува, yes. Video bowling. No. Това е невероятно! Благодаря ви, Моджанг, но това може само от там, дед ви показах. Да отидем да убием нещо. Там има прасе. Ако можем да ходим по вода. Тарам. Да видим дали пуска XP левел. Какво става?
А? Я пак. Коста? What the fuck? What the fuck? Какво по дяволите? Вероятно може само с меч. Окей. We going to build a sword. Ще са ни необходими няколко дърво. Няма да го сетя цялото. Ще отнеме цял ден. И нощ. Или каквото там. Добре. Инвентар е невероятен също. Какво? What the fuck? Каква е тази версия, бе? О! Ето това е. Още дърво. Защото съм непохватен. Че трябваше да цъкна 3 пъти. Ще стигне. Едно. Две. Сега да набием това мазно прасе. Стики пик. Какво? Ау! Капот ви опашка. Ей! XP! XP! This is amazing! Добре, ако искате мога да почна survival. Но не сега, а в следващия епизод на пълна драма от посещението на острова. О, вижте, да. Добре, и това беше всичко. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, коментирайте и харесайте клипа, ако ви е харесал. Така че не забравяйте как да си изтеглите тази Майнкрафт. Ако не сте запомнили, върнете още в първите 2 минути на клипа и си изтеглите Майнкрафт от Up to It. И така, надявам се много да съм ви помогнал. Има Enchanting Table, хора! Но не пробвахме на креатив да видим дали може да се направи портал. Вие ще видите. Така че, Аста ла виста!